Ти правиш моите тежести сега. В момента си правя закуска, искам да видите колко добре ми изглежда закуската. Имаме йогурт, low fat йогурт, имаме 500 грама плодове, от което 270 грама манго и 230 грама dragon fruit. Една доза протеин на Proof Nutrition. За съжаление Proof Nutrition в момента нямат протеини, затова и да ви го промотирам и да не ви го промотирам, малко е сет тая, защото нямат налични. Но в момента точно съм с Виктор. Добро утро. Добро утро, гайс. И той ми обяснява, защото го питах, нали, колко фац да имам в закуската, и той ми каза не по-малко от 5, но не повече от 15. То в момента като. Това е защото, както той каза, да имам по-контролирано освобождаване на инсулин, да. Ако капнеш много въглехидратно хранене сега, бро, ще дигнеме много кръвната захар, съответно ще секретираш много инсулин, при което ще падне кръвната захар и се почувстваш дизи. Отпадна. Добре, сега като имам примерно 50 грама въглехидрати тук, да. Дори силно са 70, 6 грама фат малко ли е за това? За това? Не, окей, 10% са нека. Окей, okay. Да. Интересно е, защото това обяснявах са на Виктор, колко са малки тия тънкости, дето никой не може да ти каже, че в момента цялото време прекарвам с него. Имам чувство, че такова знание ми дава, че сега всеки път стоям за напече, гледам да ми е доста по-балансирано храненето, точно защото вече знам защо. Като винаги си ми обяснявали, това ти е балансирано храненето, винаги да имаш против, винаги такова, ама като нямаш, защо? Да, защото ти сега се храниш функционално, нали? Имаш определен процес, които искаш да захраниш преди и след тренировка, са ти важни след тренировъчните храния, как ги разпределяш също. Ма това казах и преди малко, го знам, защото подготвям и натурални състезатели, не само такива на болни стероиди. Той е треньор и на състезатели, не просто фитнес треньор на любители, а главно на състезатели. Не мога да кажа. Главно 70% да речем от хората, които сами са general population. Okay. 30 състезатели, но поради проста причина, че няма голям интерес от към състезатели в България. Mm-hmm. Защото самия спорт, нали, е малко неоценен. Не е оценена, си иска инвестиция финансова, брат. Определено. Мисля, скъпо хубаво е. Не е за всеки. Не е за всеки, да. Но тази информация е толкова интересна. Смисъл, че е така, дори само да си я знаеш е хубаво, без да тренираш. Някакво може да се чувстваш дизи, ако нямаш достатъчно фаз. Смисъл, това е хубава информация. Да започне такава информация, канала на Виктор, долу в описанието или някъде тук на екрана му 30 ще го стави. Ей, вече ще дадам 11к. Let's go! Днес ще тренираме горе. Не, дърпащи. Бутащи. Дърпащи. Идея за малко като кошара, ама това ми е буската за сутрин. Изпът сутрин, да. Изпът за дрехи като за вкъщи, брат, защото съм вкъщи. Та, днес ще тренираме бутащи и ще видим дали ще имаме прогрес. Си забравя фитилите. Вкъщи си купува втори фитили, сега ще имам два чиста фитили. Бяхме на другата машина. Ама то, да, ми са еднакви. Не са. Не бе, бро, виж, че има две въжета, там е с една макара, доста по-различна. По принцип трябва да имаш едно, което се единява въжета. Да, но е различно дърсване. Обратните? Да, брат. Извинявай, брат. Но да, днес имаме дърбащи, аз виж, че имаме бутащи, затова си ги... Не съм ги забрал, реално не ги взеш, че имаме бутащи, но реално имаме дърпащи. И за дърпащите ще ни трябва стили и ще видим дали ще имаме прогрес в миналия път. Айде, let's go! Леко ли ти? Да, това е много по-лесно. Аз си казвам. Ама няма нужда, мисля по-бред така си повесирам. Не, може малко да дигнеш, примерно. Ти даже са си на... Ти правиш моите тежести сега. Да. Да, цикай, бро. What the fuck? Аз съм с 5 кг надолу на ръка по принцип. Да, бе. Това е за фитилите. Фитилите много помагат. Те махат лимитиращия фактор в плата. Да, бро, сам. Ама той на мен не са ми тежки, между другото. Да. Да, пазикам се, пазикам. Не, аз казвам, че просто явно се подценявам сам. Точно. Не се подценяваш. Аз много време съм се подценявал за силата ми. И сега ще опознаеш себе си с този начин на трениране, братле. Гени,
ти още от слушаш тренировката, имаме 18,46% повече прогрес от миналия път, защото все още търсиме къде са моите реални килограми до отказване, защото явно съм тренирал грешно цял живот и съм подценявал колко сила имам в тялото. И защото съм имал лоша техника на упражненията, не съм могъл да дигам толкова тежко. И сега... Това е било и опасно, даже. Да, и сега като имам тренировка, който да коригира техниката ми и да имам правилно, изведнъж се окачвам доста повече сила, отколкото съм си мислил. И Миша отново се грижи за нас и нашия глад. Слушаме тренировка и тя вече е получила и да си хапнеме. Буквално анаболни дюнери, което всъщност са доста хелти и са доста малко за калории, за съжаление. Ади изглеждаш, че не са повече от 300 калории това. 320 калории. Е, виж, имаш зеле, да. Имаш месо, което това е. Смеква, имаш месо и... И това е. Това края на няма как да го видиме колко е точно калории. Но ние с Дин знаеме, че той в тренировъчен ден има нещо е. Да, но аз след тренировка хапвам и някакъв плод, защото ми трябва да въглехидрати. Yes. Ей, един много тежък протип. Мийте си ръцете и лицето след тренировка. Голяма част от проблемите с кожата идват, защото след фитнес не си миете ръцете. Повярвайте ми, колкото те подозвучи, голяма част от хората, включително и аз, забравям от време на време да си мия ръцете. И тъй като трябвам да си паза кожа, защото ми харесва да нямам пълки, фитнеса го пиват всяки хора и след това дори леко да си пипнеш е така, да си избършаш пота, мога вкараш толкова много микроби, че наистина. А, нали, не мога да се предпазиш по време на фитнес, поне след фитнес си миете шибаните ръце. Гарантирам ви, ще ви подобри кожата директно. Знам, че е момент тип, но що ми казвам, значи аз съм правил тези грешки. Времето съм се отучил, не е лошо да си признаеш, нали, че правиш, по-добре си подобри живота. Момент, easy tip to follow, но работи. Че изобщо не ми върви за някакви определени неща. Загубих си ключа на мотора, някъде ми е паднал от якото. Да, да сте го виждали надолу случайно, защото не знам къде точно е пал, то може да е навсякъде. Еми аз писах на жената от фама, сега не може да отворя мотора, не мога нито багаж, нито нищо. Вътре ми е всичко. Надявам се да не ме таксуват много. На тебе ящето още беше пакон се. Да, ми се скъса. Може да изпадна от... Много тъпо. Случайно ще видя дали не е тук, ама... Да, като това обяснях. Как може да ми се скъса якето и да ми изпадне ключа? Какъв е шанса, брат? Това е някакъв много мал шанс. Да, той е само за мотора. Били проверил примерно 100 метра надолу. Благодаря ти, братле. Да, леке, ми занимавам се с бъде. Джоба на якето да се е скъсал, но най-дали кой никога няма да се скъса. Бижута на iStyle.bg. Независимо какво правите с тях, как ги носите, дали тренирате с тях, дали се къпете с тях, дали ходите насам на всяк, въпреки че не би го препоръчал, защото пари. Парна баня, сауна, секс, животни, I guess. Не, това е минче от 2012 година, може би не си го спомняте се тая. Океани, морета, пот, каквото и да им причинявате, тези бижута не си променят цвета, не остават петна по кожата, изключително качествени, остават до един ден в цяла България. Може да си 10% с промокод 1.10. Отделно от това всичкото, в момента имат нова колекция, която включва над 70 нови модела, ланци, гердани и гривни. Затова, ако до сега не сте си харесали нищо, съм убеден, че може да намерите нещо, което да завърши вашата визия, независимо какви дрехи обличате, защото бижута на iStyle.bg са подходящи за всяка възраст, всеки пол, всеки стил и всяка една визия ще бъде подобрена и завършена с тях. Хайде остава до един ден с цяла България. Линк за iStyle.bg в описанието или просто гугълнете или менте инженер. Отваря това, за да си взема багажа от тук и ще ми дадат ново моторче, за да го карам. Към спорно инженер това, и казаха инженер. Да. То малко хамалската се случват нещата, ми се струва. Май нещо клик. Искам да кажа един big up за Виктор, защото той отиде да вземе второто моторче вместо мен, защото сега в 3 часа имам среща с Career Show България, които искат да работят с мене, за да им промотирам евентите. И сега не съм сигурен как ще мине самата среща, защото все още не се е състояла. Тя е след 2 минути и половина и аз не можах. Изобщо не можах, нали, да реагирам и затова той ще го направи вместо мен. Защо нямаме интернет? Е въпрос ми. Имаш интернет, Михайло? А? Аз нямам. Поудявам. Anyway, ще ви кажа както миналът среща с Career Show. Ей сега. Career Show BG общо взето правят събития, които свързват хора и работодатели, но най-хубавото е, че има семинари, които просто викат работодатели да говорят по дадена тема, която е интересна. Та легенди, точно това да обяснях на Михаил. Career Show е много интересно нещо, ако искате може да го видите в Google, защото не ми се обяснява за втори път. Ай като цяло не работиме заедно, за да ги промотирам толкова. Но среща с Career Show мина изключително добре и не знам който ме следи в Instagram, знае, че преди известно време имах много голяма мълщина с едно българско списание, което се казва Българският
предприемач или нещо от сорта, където се опитаха да си направят някаква гавра, братле, да ме поканат на събития, на което трябва да си плата да отида някакво пълномощие и ги настрая в Инстаграм. Ако искате да ме следите в Инстаграм, препоръчвам ви, в Инстаграм се качват интересни неща, които не мога да кача в YouTube. Но Карил Шоу България иска да работя с тях с цел да им популяризирам евентите. И това в момента го говоря, независимо, че в момента популяризирам Карил Шоу България, ако го виждате това изцяло на мое сърце, защото понякога не всичко е до пари. Те искат да го промотирам събитието в моя подкаст. Аз в моя подкаст не правя реклама. Че решил съм, че Бъди легенда с Дин Фрейзър ще бъде немонетизиран подкаст и няма да има външна реклама, което означава, че не си промотирам бижут, там не си промотирам бизнесите и не промотирам чужди бизнеси, което го... Това... Искам подкаста ми да е safe space, в който никой не може да ми каже абсолютно нищо за това какво говоря. Не, че в YouTube ми казват нещо така или иначе, но там искам да ми е safe space. Искат обжето да им да рекламирам техният евент, но аз си казах, че не работя просто да пусна 2-3 интеграции, защото смятам, че не се конвертира така добре. И второ, смятам, че моите последователи не са глупави. Като видят един-два пъти нещо, няма толкова да му обърнат внимание, защото просто ще видят, че е едностранно. Мисля, че е просто one time shit. И това, което им предложих реално Кришо, е да изработя един цял маркетинг план за тях за популяризиране на техният евент. Матката беше изключително готина и се изкефи на идеята и казаха, че ще се свържат с мен евентуално по-натам, защото искат да изпратят цени и статистики. Аз обясних, че няма как да им изпратят статистики и цена за нещо, което ще случи след 8 месеца, защото статистиките ми така или иначе ще се покачат изключително много. 6 месеца им казах, че най-рано мога да им изпратя статистики в началото на Q2 или към края на Q2, което е между април и април, май, юни, точно така. И тя се съгласи с това. Легенди, това, което ви казвам, маркетинга, защото има много въпрос, как започна с маркетинг, откъде да започна с маркетинг. Маркетинга е толкова огромно и обширно нещо и е съвкупност от толкова различни неща. Има си дигитален маркетинг, има стандартен маркетинг, има физически маркетинг. Много е трудно да кажеш откъде да се започне, но цялото знание, всичките знания, които имам, са много проба грешка, плюс консистенция от различни уроци, които съм учил, или курсове, които съм минавал онлайн, някои от тях безплатни, които са траш. Не би препоръчвам някои от тях платени, които също са траш, но и някои добри платени. Защото разликата между ефтините ефтините курсове и скъпите курсове е как информацията е структурирана с цел усвояване. Защото, нали, истината е, че цялата информация на света е има безплатно в YouTube. Това е така, курсове не ви трябва. Знаете ли какво ви трябва? Време. Време, за да филтрирате и да си структурирате информацията и да направите така, че да е лесна за храносмиване, за консумация. И ако тази информация гледате като теле, тъпо е така, и не знаете какво да я правите. Ако искате да имате безплатна, няма проблеми. Ама знаете ли какво? Нищо не мога да направите с нея. Затова винаги съм казал, трябва да инвестирате за вашите собствени знания, за да може тези знания да инвестират във вас и вие да създадете стойност, която да продавате. Това е най-важното нещо 101. Няма как да очаквате някой да ви плати, без вие да сте платили за нещо. Трябва да има трансформация, защото може знаете, които да имате някакви знания, обаче те, ако не са качествени, разсъждение. Возих на новото моторче, което е по-малко от моя мотор, но е толкова мощно, колкото моя мотор и дърпата си еве. Смисъл, че аз сега ще го кажа малко по-късно, тъй като в момента съм в мола, а навънка вали. Карах 20 минути по дъжд и някак си не съм толкова мокър, колкото очаквах да бъда, но ще ходя на кино и после ще покажа моторчето, той е клик. Което означава, че е като мотора на Виктор и на Михайла, обаче е мощен колкото моя, 150 кубика. Е супер, абе дърпа много, но ми е малко малък, защото на момент си удрям коленете в кормилото, което е шит. Anyway, аз съм в моя и за първи път ще успея да го разгледам малко, защото искам да си търся бельо. Заклевам се деянката с това бело, братле. Още не съм си купил бело, всяка вечер горе-долу си пера белото и ги менкам двете. Едното го пера единия ден и носа другото и на следващия ден ги менкам, брат. И просто ме мързи, пускам пералния всяка вечер за две неща и днес един, в който се опитам да си намеря бело. А защо не си купувам просто каквото и да е бело? Защото на Nike белото просто е прекалено удобно. Има причина да съм инвестирал в Nike и впрочем, и когато инвестирах в Nike 1000 евро, помня, че имах един разговор с професионалист, който ми каза, че не е сигурен колко е добра тази инвестиция. Днешна дата инвеститор ми в Nike с 49% нагоре и съм с 500 евро, просто защото аз знам в какво да вярвам и това съм му казвал винаги Dior. Това е много, много, много добър термин. Do your own research. Да, ако вие смятате нещо за добро, но някой друг не го смята за добро, не означава, че вашето мнение е грешно. Запомнете го от мене. Този мол се оказа доста по-голям, колкото очаквах. Току-що купих билети за киното. И съм ви казал, че билети са изключително ефтини. Тук си на футьоли, които са свързани, което е уникално. И един билет за един човек струва 225 бати. И някога много се чуди колко струва. И филма, който гледам, се казва Бабилон. И супер нарадно реших просто да проверя колко струва, колко е дълъг. И е 3 часа и 8 минути, брат.
като аватар. Което означава, че ще си постоиме доста време в мола. Хубавото е, че ще гледаме много дълго филми и ще имам по-лънки. Лошото е, че пак няма да имам време да си взема бельо, защото е много, мисъл след час е филма. А тук в мола не знам какво се случва, братле, но това е фонтан и what? Това е, това би било много яко, като се пусна. В момента всичко е в ремонт. Легени, в момента сме в KFC, аз не ям KFC, защото ми остават 800 калории до края на деня. 800 калории, които съм си взел един протеинов шейк, който е 28 грама протеин, за да може, както Виктор ме учил, да се чувствам заситен. Останалите 800 калории днес ще отидат само единствено за пуганки, но няма да за пуганките от киното, защото те имат много масло и за съжаление ще трябва да имам просто много малко. И в момента пия кафе, което няма мляко вътре и няма и захар и диетично пепси, защото искам да си постигна целите това лято с тялото и всичко е до дисциплина, независимо какво правиш, трябва да следваш целите, които имаш, така е с бизнес. Така... Легени, не знам дали виждате, но е толкова красиво. Йоо! Да, независимо дали е бизнес, независимо дали е body goals и всичко, всичко е до дисциплина и абсолютно всичко може да бъде постигнато, ако вие искате да го постигнете. Затова кафе, кола, без захар и пуганки днес ще са моята вечеря и един протеинов шейк и ще се наслада на 3-часовия филм. Всичко е в главата. Легенди, аз ви обичам, обичате се и вие. Харесайте клипа, абонирайте за канала и коментирайте колко дълги филми обичате гледате. И ще се видим утре в 10.